Най-жалкият жалкар. Не. Шибаните му очи ме дразнат. Е! Тия очи! Майко ми! Това определено го взимам. Health up и имаме сделка с дявола. Не мисля, че в геймплей епизод показах сделките с дявола. Окей, нямаме сделка с дявола. Значи, може е така, рандом да се появи един от служителите на дявола, за да се биете с него. Крок, забрах му вече името. И като го биете, ви пусне въглен, който ви увеличава демиджа и ви прави бомбите някакви уникални. Са, ако мога се върна и ако съм запомнил къде е онова сърце, трябва си купа сладолед. Трябва направо си взема един сладолед, ако съм запомнил къде е това сърце. Не, тази стая. Май беше тук. Купон си сладолед? Yes. Това е добре, това е много добре, защото вече ще имаме 2, 4, 6 сърца. Колкото повече сърца имаме, толкова по-добре. Обаче... спиритуалните ми сърца са малко по-важни за момента, защото... сега няма да имаме проблем с кръвта, обаче... Окей. От самото начало имаме тайна стая. Рогът... Рок от еднорък, Югио картата... ще я рирам. О, yes, one up! Това е много фатално. Значи... тагава вече я знам 100% и когато умреме, тагава ще ни респауне. Виждате, че тук пише... малко ще какво пише. Ето тук пише X2. Това означава, че имаме по два живота. И намерихме даже супер тайната стая, която не е много тайна, понеже... ооо, мага! Е, това е, вече имаме мапа! Окей. Окей. Това са главите на тоя, дето по принцип пази шопа и когато те оцелят тия глави. Такова ще. Пускаш си парите на земята. Трябва да ги събираш. Забрах момента на тоя, дето пази шопа. Окей, сега целта ни е да стигнем до стаята с предмети. Бомбите ни супер OP. В момента ваншотваме абсолютно всичко. Даже може да се ваншотнем и ние. Е, не, всъщност не може да се... Багнах бомбата, окей. Добре, бомба за бомба. Едва ли има някакъв смисъл, трябва ми ключ. Спешно ми трябва ключ. Защото... вече скифам... 3 шопа, мисля, че... Ей, тя, за ухавите глави. О, yes, окей, значи... Бегай! Yes. Окей, още няма да отивам на там. Първо искам да изчистя стаите на тука. Окей. Two of Diamonds. Това забравих какво прави. Го използвам сега. Нищо не прави. Окей. Не, правиха нещо тия неща. Просто не се същих какво беше. Оу. Ей, йоу. Адон... Добре, това... това ще е възможно най... не, няма го коментирам. Окей. Това би трябвало да са нещо като подобрената версия на Gemini. The left hand has appeared in the basement. Лявата ръка би трябвало да е много по-добър айтъм от... хапчето. Кога ме вземе тоя айтъм там?
Или да... Айтема ли да взема, или... Не, ще взема айтема, защото мога да влезна в аркада с пари. Забрех. Окей, ще трябва да ходим след аркада също. Yes, skeleton key. Окей, значи има определени айтеми в играта, където ви дават по 99 от трите начални неща тук. Една машина в аркада, като експлодира, ви дава долар, който е нали, 99 цента. Имаше един специален атом, който ви дава 99 бомби, и skeleton key ви дава 99 ключа. Както са видяхте, затова отключвам шопа. И мапа ще е уникален айтъм да вземем. Защото ще ни покажа кое си, къде е. Са само ни трябва компаса. И ще... И да. И ще имаме комплект мап плюс компас. Ще направя тук един шорткът до... Не бе! Окей. Пак се взриви, окей. Само тук. И би трябвало да имаме достатъчно пари да се измъкнем с това. Окей. То пич. Никога не го обръщам. Няма смисъл да така взривявам го. Е, тука вече. Късмета си е късмет. Ама строя си да го игра. В принцип това го паза, обаче... Аз ще го изигра някъде към 5 пъти. Да видя дали ще ми се пада нещо. Бомба, безполезно. Хапче. Friends till the end. Окей. Бива. Нищо. Ще карам до 35. Аре бе. Пари. Добре, сета. Го взривявам. Не ми се игра. Нямам такова. Никакъв айтъм, който мога да съвпада с това. Иначе... Окей, надясно би трябвало да са бос стаите. Значи на тук, на тук... Принципно тия ОП айтъми ги скифвам. Защото просто искам някакъв друг билд да си направя на самия герой. Окей, да влезем в челендж. Не си заслужава червен чест. Би трябвало да е някакво прецакване. Бум. Ла? Окей, не взех демидж. Еее, един ключ ни от 99. Буквално. Така. Да хъск. Хъска предимно лесен. В смисъл. Омага, мухите ми му направиха уникален демидж. Аре. Така. Млякото определено го взимам, защото това е HP up. Ай, сега ще се върна, за да взема и търна в сърцето, за да имам още един HP up и ще сме супер танкове. Едно сме... Уж се изкачваме на тауър на 20 и не знам с кой лева. Така. Търно сърце. Yes. Супер много HP. I'm feeling good. Дано бос битката с Айзек... Не ни е много трудно. Май не трябваше да го спойвам това, ама нищо. Съм ганяр. The Depths 1. Тук вече става малко Curse of Darkness, окей. И ето защо...
Ето защо миналия път не сме виждали, значи защото самия мап е бил тъмен. Лош газ, ще го пазя. Камикази. 100% гори. Ровваме! Това е уникално стара тако. Да. Старата гъба ни увелича изстрелите на макс, мисля, че... Да, на макс. Найс. Значи мога да си спамиме бомбички като лут. А за какво гърма, бе? Това ще чуе звука. Окей. Трябва да внимам. Не. Оу. Бе, защо ми давате ключове? Имам 99 ключа. Също за сега парите и ключовете не са ми... И бомбите не са ми никакъв проблем. Това е нещо много рядко, когато по принцип играя. Nuns Habit, определено го взимам това, защото това ми позволява просто е така като хода да ми се зареждат по-бързо тия квадратчетата на Space айтема. Ще взема и тази карта, какво е това? The Fool. Окей, ще запазя. Така, но тук има ли още стаи? Не, няма. Не, всъщност... Не, аз какво правя, нали ще чуя звука вътре. То не мога да го убиеме и да искаме, защото е направен от камък. И ще ни атакува, когато само има някакви... Нали, някаква опасност около нас. Е, умри, бате. Аре, бе. Пребах си... Сърцето заради тебе. Оп, е го звука. Мале, и търно сърце. Тука ли? Окей. Слот машина. Ай, няма да игра. Аре. Pills here, friends till the end, още мухи, няма да откажа. Ключа няма смисъл да го взимаме. Окей. Трябва да се нима. Столко много. Сила. Вау. Изненадан съм, че не ме удариха. Ето, това са най-гадните... Най-гадните същества в цялата игра, маските. Трябва да им убиете сърцата, само тогава... Може да, нали, да умрат. Ми търнал сърцето, дано съм запомнил къде е. Лоуки, окей, това е един от любимите ми босове всъщност. Не само защото е уникален и е готин, но и защото просто е някакъв трол. Много тъпо умря. Окей, сделка с ангела. Ще вземем тоя айтъм, макар че реално нямаше смисъл. Трябваше да го рерона. Ключ, yes. Само да рерона сделката с ангела. О, това... Аз ще го рерона. Бива апгрейд на всички статове и дано сега да съм запомнил къде е търно в сърцето. Окей. Тясно... Тясно... Да! Това спокойно мога да кажа, че е един от най-добрите ми... Айзек... Рънове за сега. The Darkness, The Depths 2. Е, подарятно нещо. Ха! За рождението един тип подарът Твайно. Ха! What the fuck, тука са и двете стаи. О, найс. Само да не трябва да се бия стол, ман. Ливър! Фул кръв сме. Найс. Итърнал сърце, yes! Между другото, като независимо, че